искате сервер, в който да се забавлявате и да играете заедно с мен, моят сервер е правилното място за вас. Влезте в моят Discord сервер, там първо, ако искате да играете, напишете в коментарите искам да играя, ще ви покажа снимка на името на моя Discord сервер, така че просто влезте в моя Discord сервер, там напишете искам да играя и първите 20 човека и там от кандидатите ще влязат в сервера и ще се забавляват с мен, ще си построим база и ще оцеляване. Може да си направим и два отбора. Айде, чао! Информация и тя, че IP-то ще го получите, щом влезете в моя Discord сервер. Чао!